Здравейте, колеги! Всички проследихте внимателно събитията от днешния ден. Както знаете, в този силно фрагментиран и поляризиран парламент, без изразено парламентарно мнозинство, ние дадохме шанс на всички парламентарни групи да се обединят около най-достойния кандидат, издигнат от Продължаваме промяната, господин Никола Минчев. Във втория рунд на гласуването той спечели най-много гласове от предложените кандидати и въпреки всичко не можахме да излъчим председател на парламента днес. Тъй като се появи обвинение, че ние пречим на възможността да се избере председател на парламента, парламентарната група на Продължаваме промяната направи свое заседание и реши на утрешното гласуване сутринта и процедура за избор на председател да не издига кандидат и да даде възможност на останалите парламентарни групи да проведат гласуване и да изберат председател. Благодаря. Това означава ли, че ще подкрепите кандидат на някои от по-малките партии или няма да участвате в гласуването, т.е. ще свалите кворума, за да се постигне половината плюс един от участващите в заседанието? Ние ясно заявихме, че сме конструктивна опозиция. В момента виждате как се държи една конструктивна опозиция. Оттегляме кандидата, който е получил най-много гласове. Ние ще гласуваме като една опозиция против кандидата на политическа партия ГЕРБ. Продължава заседанието на групите да видим дали ще подкрепим кандидат на някоя друга политическа партия. Нещо друго искам да кажа, което е изключително важно. Това е четвъртият парламент последните две години. Първите два парламента миналата година не успяха да сформират мнозинство и да излъчат правителство. Третия парламент миналата година много трудно, с огромни усилия, успя да сглоби една почти невъзможна коалиция, която излъчи председател, излъчи правителство и започна да решава проблемите на хората. Това, което видяхме юни месец тази година, като поведение на политическа партия ГЕРБ, беше напълно безотговорно. Те внесоха вот на недоверие, което свали правителството, спря работата на парламента и това, което виждаме в момента е, че те нямат никакъв план как да управляват страната. Те изпълниха един план да разрушат толкова трудно сглобено правителство, без да имат план какво да предложат на българските граждани като алтернатива. Сглабенето на правителство в такъв фрагментиран парламент, вече четвърти, е много тежка и трудна задача. Миналия път, вие знаете, две седмици вървяха консултации публични по 12 часа на ден с 4 различни политически партии, съвсем различни по естество, някои от които с десетилетия бяха противници. Въпреки тази трудна задача, ние успяхме все пак да постигнем някакво съгласие. Това съгласие позволи страната да има редовен кабинет. В момента сме поставени в безпрецедентна ситуация, в която имаме победител в изборите, който не може да събере съгласие даже за избор на председател на Народното събрание, камо ли за кабинет. Това да свалиш правителството на Продължаваме промяната и единственият ти план за създаване на кабинет да бъде да искаш от същата тази партия подкрепа, е малоумно. Господин Василев, Ванина Меткова, BTV, може ли малко по-ясно да ни кажете какво точно се случи през последните няколко часа от момента, в който си тръгнахте от тук, че да се стигне до това решение, с оглед именно на факта, че при последното гласуване вашият кандидат имаше сериозна преднина, успя да обедини три парламентарни групи, кандидатът на ГЕРБ получи само тяхната подкрепа. И един важен нюанс, ние видяхме, че се водят разговори в вашата парламентарна стая, имахте разговор с представителите на ДПС. Това беше ли обсъдено? Кажете ни, как точно стигнахте до това решение, за да ни го съобщите в 10 вечерта? На решението стигнахме на събиране на парламентарната група на Продължаване на промяната.
което направихме след като беше спрямо заседанието и дадохме около час и половина, два хората все пак да вечерят. Няма никакво отношение с разговорите, които сме водили през деня. Решението, както казахме, е за да покажем точно, че сме конструктивна опозиция. Както знаете, всеки кандидат се гласува по-отделно. Така че няма как гласуването за един кандидат да пречи на гласуването за друг кандидат. Който и да е кандидат, трябва да събере над 121 гласа. Видяхме, че кандидатът на ГЕРБ не успя да събере над 121 гласа. Нашият кандидат също не успя да събере над 121 гласа. Към момента ние не смятаме, че можем да продължим по този начин да вкараме страната в конституционна криза. Затова даваме стъпка назад. Въпреки, че смятаме, че господин Минчев е най-достойният кандидат да води това народно събрание, ние не искаме да сме пречка към това да може ГЕРБ като най-голяма политическа формация, ако успее да събере мнозинство, за да се избере председател на парламента. Ясно сме заявили, че ние няма да ги подкрепим нито в тайно, нито в явно гласуване. Готови ли сте на още стъпки назад, обаче, когато се стигне и до други ключови решения за страната, за да не влизаме в криз, например стъпка назад да подкрепите трети мандат или да опитате да направите правителство с втория? Към този момент не. А защо не възприемате предложението на Демократична България на ротационно председателство на парламента? Смятаме, че ротационно председателство би било силно неефективно. И е много по-нормално парламента да има един председател, както има винаги. И само да довършим, че днеска явно заявихме, че ще бъдем конструктивна опозиция. Също явно показваме какво означава това. Това означава, че дори когато имаме, не вярваме най-добрия кандидат в случая, ние правим стъпка назад. Но всички наши избиратели са абсолютно сигурни, че нашите предизборни обещания ще бъдат спазени. Ние няма да направим нито някакви задкулисни оговорки. Всичко, което ще правим, ще го виждате пред екраните и в утрешния ден. Така че благодаря за този шанс в момента да обясним на нашите избиратели, но ние ще бъдем конструктивна опозиция, няма да гласуваме и подкрепим ГЕРБ, но няма да пречим в утрешната сутрин с допълнително осложняване на този ключов момент за България. Парламентарната група на Продължаваме промяната ще подкрепи ли някои от другите кандидати? Говоря и за тези, които бяха ваши коалиционни партньори. Към момента нямаме такова решение за подкрепа. Благодаря ви.